Скупах се. Здравейте с 832 епизод на Видео не новините. Видео не новини, за да не се налага да четете. В днешната емисия на единствените новини, които не започват с история, за поредната порция смазани, убити и самоубити и прахосани човешки същества, може би ще научите. Колко вредна е за зъбите ислямска държава. Бежанците стават все по-нагли, маскират се като истински хора. Митко влиза от вратата, за да си търси пореден път работа. За обялата. За обялата, да. Отпуска 60-те, нали? Да. И място в офиса. Да. Надали. Държавата настоява цените на горивата да се повишат, за да се компенсира проваления туристически сезон. Гъбичките от хотелските басейни предпазват от ешерихия Кока-коли. Измамници взеха 200 милиона еврото извън Гал, обещаха му Кристиано Роналдо, но вместо това му пратиха Дани Златков от Ботев. Започваме с водещата международна новина, понеже сме национални предатели и не ни вълнува приоритетно какво е намислил кметът на село Галиче. Понеже живеем с още 7 милиарда души на цяла една планета. Не, че няма да претупаме и профанизираме абсолютно всичко. Китай обяви, че работещи дубликати на сринатите фондови борси в страната ще бъдат пуснати в работа по-късно днес. Новите борси са идентични с старите, изработени са от пластмаса и акциите в тях изглеждат съвсем като досегашните акции, които загубиха през последните седмици стойността си, поради недостам изненадващ фабричен ефект. Световната икономика се облегчи в Черно море. Както винаги до сега, докато го чета това, трябва да си представяте, че виждате кадри на оживена китайска улица, в която малки хора се разхождат спокойно, знаейки, че живеят в страна, която понеже не вижда проблем в бездомните кучета, има месо богато на протеини. Ние сме единственото телевизионно предаване, което не се нуждае от бутонче аплауз и лампа, в която хората да се смеят, тъй като си не смеят. Както виждате, имаме си свещи, непрестанно е смях и закачки и забавно. И нашата публика не е платена, защото са бълъци. Ангела Меркел! В продължение на 4 години Митко се лута в нашия офис, търсейки работа. Ангела Меркел издаде забрана българи с алтернативна етническа принадлежност да ходят в Германия. Това стана след като изследване на немския Колио Медианата установи, че ако се пръкнат още няколко ромски квартала като този в Дуисбург, на следващите избори Меркел ще трябва да направи коалиция с ДПС. Докато четях това, трябваше да си представите как Меркел твърди, че не познава Пеевски, двамата не са съсобственици на Герман Табак и Хертофелен и някакви подобни неща. Самият Делян Пеевски продължи да извежда на светло дейностите и влиянието си, като се регистрира като контрабандист на цигари. Освен това, депутатът Чудо обявил пред Сметната палата, че всъщност притежава 4 лева повече, отколкото бе декларирал по-рано. Както известно, Пеевски официално стана собственик на търговски регистър. Следващия лист. Аутокюто. По време на тази вест пък си представяте, че онагледяваме изчетения текст с картинка на вагона и се радвате, че не се цитира поезията им. Ето още претупана информация за финал. Беден човек с не повече от 4 лева до края на следващия месец изненадващо не спечели лотария и стана още по-беден и клет. Диарията в морето не позволи на 6-годишно момиченце да потъне и то бе спасено. Шофьор на такси без хигиенен нокът изненадващо се оказа семпъл и примитивен, както колегата му с хигиенни ногти. Божидар Димитров опика Бойко Борисов, след като обяви, че така правили древните българи за здраве, благоденствие и проблеми с кръвното. Динята се ражда без бодли. Ким Чен Ун целуна жаба и я екзекутира, защото тя не се превърна в принцеса. Футболните резултати, които предстоят, ще бъдат средните за сезона. Чао!